Жители на две области готвят блокаж на пътя Русе-Варна. Причината след малко в емисията. Добър вечер, това са новините на ТВН на 2 юли. Аз съм Николай Ангелов, ето и част от акцентите от днешния ден. Разбиха престъпна група, планирала покушение над магистрати и полицаи. Става въпрос за една организирана престъпна група, в която участват, може да се каже, емблематични лица за криминалния контингент в София. Повишиха цените на парното и тока. И майки на деца с увреждания от Силистра излязоха на палатков лагер. Искаме сигурност, защото децата ни порасват. Като стане на 18 години, ги остават с 120 лева. Жители на общините Руса и Кубрат са готови да блокират движението по главния път между Руса и Варна, ако до няколко месеца не бъде намерено решение на проблема с лошото състояние на пътя между двете населени места. Днес протестиращите се срещнаха с областните управители на Русе и Разград. Жителите на двете общини чакат ремонт на отсечката вече 30 години. През последните месеци те направиха няколко протеста с надеждата да бъдат чути от държавата. Искането им е едно – да се вземе решение и да се заделят необходимите средства за ремонт на пътя между Русе и Кубрат. А той, както казват хората, прилича на лунен пейзаж. Дупките са на почти всеки метър и въпреки, че наскоро част от тях са били запълнени, хората искат кардинално решение на проблема. Но ние искаме да се обвърже някой със срокове. От Агенция Пътна инфраструктура от Разград ни казаха някакъв срок от 2 до 3 месеца. Ако до 2-3 месеца нещо не се случи, затваряме главен път, който е Русе-Варна. И ще го блокираме, докато не дойде някой да вземе някакво отношение, защото много ни писна. Жителите на региона връчиха на двамата губернатори подписка с искане за спешен ремонт на пътя. Тя е подкрепена от над 4000 души. Двамата областни управители на Русе и Кубрат, Галин Григоров и Гюнай Хюсмен, коментираха, че за момента не могат да кажат кога ще бъде ремонтирана отсечката. По думите им, тя е приоритетна, а проектът за реконструкцията вече е готов. Очакването ми беше да, докато стартира ремонта цялостния на пътя по оперативната програма Региони в растеж, по-сериозно запълване на дупките и разбитите участъци. Виждам, че частично има запълнени по-големите дупки по пътя, но проблема не е решен и пътя си е сериозно разбит и се нуждае от цялостно преасфалтиране. Жителите на село Червена вода се притесняват и от друго. А то е, че с изграждането на магистралата между Русе и Велико Търново, трафикът през селото ще стане още по-интензивен. Изцяло ремонт. Стига с тия кърпежи, стига с тия хвърлени на грешни пари. Ремонтът е правен от 82-а година. 100 годишни юбилей на техникума, ще го повторя. Аз съм го казал на всяка среща. От тогава нищо не е правено. 100 годишни юбилей на техникума. Участъка от разклона на Русе до Брасов Чевлик, там не е бутвано от 82-а година. Пълен ремонт. И въпреки, че на този етап отделни части от трасето са запълнени, хората искат основен ремонт в най-скоро време. Нови цени на парното и тока в цялата страна въвели от вчера със свое решение Комисията за енергийно и водно регулиране. Сред градовете, в които повишението е най-голямо, е Русе. Според решението на енергийната комисия, токът за битовите абонати в Североизточна България ще бъде повишен с 2,8%. Цената на парното се повишава с над 7%. Какво е мнението на русенци за новите цени, които ще плащаме за комунални услуги? Вижте. Аз мисля, че всички хора ще бъдат против. Не може, тя поначало си е висока. И на всичкото отгоре ние не сме... Значи нашата топлофикация мисля, че не е с газ. Така че даже и така нямам основания да вдигат цената. Ние сме на въглища. Нещо да е направено, да е доволен народа. Ей, тук ти ми гледай сега. Гледай сега буклука тук. Аре. Приказваме си и се намираме на приказки. И с пенсия ти същата работа. Той взема 1000 лева пенсия, с моята 200 лева, 3,8 увеличение. Правилно ли? Редно ли? Кажи ми. Гражданите ще затъваме все повече и повече, ще ставаме все по-злобни, все по-отвратени от... не знам дали от собствената си държава или от управниците.
Така смятам, че ще се отрази повишението. Няма да повиши духа на русенци. Ще увеличат пенсията с 3,8%, а се увеличава всички останали ток, вода, газ, парно с над тези 3,8. Това е грехота. Господ забавя, но не забравя, аз не съм религиозна, но вярвам в висшата сила и казвам, Господ забавя, но не забравя. Лошото е, че те ще натрупат парите си, които са ги натрупали. Мисля, че е много голямо повишението в сравнение с това, което получаваме ние пенсионерите. И че не е оправдано чак толкова да го повишат. А пък на вас, дето сте не заплати, сигурно още повече е повишението. Много отдавна не са реални цените. Даже се чуя как изкарва българина и как се мълчи все още. Защото не от днеска се повишават цените на всички хранителни продукти. Повиши се бензина, повишиха се освен електричество, вода и газ за битови потребления. Се повишиха всички останали стоки. Всички, без изключение. Изплащането на пенсиите за месец юли ще започне от 9 юли. Това съобщиха от Националния осигурителен институт. Получаването на сумите от пощенските станции ще е съобразно изготвен график. От вчера са преизчислени пенсиите, свързани с трудова дейност, отпуснати до 31 декември миналата година включително. Вече се прилага и нов минимален размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст. Той е 207 лева и 60 стотинки. Нови минимални размери имат и всички пенсии, свързани с трудова дейност, тъй като се определят като процент от тази сума, припомнят от Осигурителния институт. Увеличен е и размерът на социалната пенсия за старост, който вече е 125 лева и 58 стотинки. Майките на деца с увреждания в Силистра издигнаха палатков лагер в центъра на града. Той е в подкрепа на проекта за закон за личната помощ, който се очаква да бъде внесен в парламента. Ако това не се случи, майките са готови на ефективни протестни действия. За родителите е от значение какво ще се случи с децата им след време. Тогава, когато те няма да могат да се грижат за тях. Ние искаме сигурност, защото децата ни порасват. Като стане на 18 години, ги остават с 120 лева. Тие, като порасват, какво ще правят? Значи, аз съм на 50 години. Утре, в други ден, всички сме за там, като се каза. Утре, ако мен не ма стане, моята дъщеря, кой ще я погледне? С 125 лева, които сега дигнаха, къде ще я вземат? Ще я вземат ли в някой дом? Тя няма, може да покрие си нормативи. От години майките на деца с увреждания настояват за създаването на регистър на децата и хората с увреждания. Трябва индивидуална оценка да има за всеки човек, който е в такова състояние, защото един се нуждае от едно, друг от друго. Сигурност родителите искат и за себе си. Нямаме стаж, нямаме осигуровки, защото ако няма за личен асистент програма, ние просто не можем да намерим друга работа. За да се прибориш за някакви часове, се трябва да се караш, да викаш. Днес са решени да се борят до край. Ние гражданите, това е най-малкото нещо, което можем да направим, да застанем до тях в знак на подкрепа. Докато не приемат закона за личната помощ, няма да спрем. Ще вземем по-драстични мерки. Затваряне на пътища и така. Просто това не се издържа. Не може да се живее така. Палатковият лагер ще остане в центъра на Силистра до края на месеца. За сега. В рубриката ни «Добрата новина» ще ви срещнем с млада двойка, която отправи апел към гостите на сватбата си да не купуват цветя, а да отделят сумата за добра кауза. Средствата, които младото семейство събира, са в размер на 1630 лева. Избират да ги дарят на фондация Александър Русев. Русенците Цвети и Деян сключват брак на 9 юни тази година. Те казват на гостите си да не купуват цветя, а да им дадат стойността на букета. Събраните средства двойката решава да дари за добра кауза. Лека му пръс, Сашко беше наш приятел и след като почина разбрахме, че баща му е открил фондация на негово име, която се занимава благотворително с подпомага деца, които имат увреждания. Решихме, че тези пари, които ще се дадат всъщност за цветя, е по-удачно да бъдат събрани и да бъдат дарени на хора, които имат нужда. Деян и Цвети решават да дарят събраните пари именно на фондация Александър Русев, за да помогнат на повече хора. Просто имахме доверие, знаем, че той ще се справи и ще направи добро с тези пари. Истината е, че когато човек иска да направи добро, парите нямат никакво значение, защото всъщност усмивката, която ние подарихме на толкова много деца и включително на
Илиан Русев с Кури, който е толкова слънчев човек, за нас е по-голям подарък от това да ползваме какъвто и да било уред или да си купим каквото и да е, защото всъщност най-ценното това е душевното, а не материалното. Трябва хората да се сещат повече за такива неща, за че има и такива хора, които се нуждаят от помощ, дали градини, дали с увреждания, дали каквито и да са социално слаби, просто има и такива хора. Трябва да се обръща внимание. За намерението на младото семейство Скори разбира преди сватбата им. Цвети ми се обади, каза така и така, решили сме, нали, да направим дарение, да съберем, нали, вместо букет цветя, нали, нали, сума равна на букета, нали, каквото дадат хората там като дарение да направят. След сватбата дойдоха на басейна, намериха ме там, казаха, събрали сме, ето тия пари са за фондацията, нали, с съпруга си, 1630 лева. Това, което Цвети и Деян не знаят, когато правят дарението, е, че тази сума, добавена към събраните от благотворителния концерт преди 3 седмици средства, позволява на фондация Александър Русев да закупи така необходимия портативен лифт. И аз и децата, всички им благодарим. Всички са причастнали с фондацията, им благодарим от все сърце, даже и сърцето е малко. Нали, да, ако може, нали, колкото може повече сърца. И нека да вземат пример, че може да се помага. Не е задължително да имаш, за да помагаш. Докато има хора като Илиан Русев с Кури, аз смятам, че системата няма да ни убива. Фондация Александър Русев продължава да набира средства за водно-рехабилитационен комплекс. Всеки, който има желание да помогне, може да го направи на дарителските сметки на фондацията. 130 деца започнаха днес занимаване в станалата вече традиция Лятна академия на фондация Бистра и Галина. Инициативата се провежда вече 18 години. В продължение на 2 седмици момичета и момчета между 10 и 18 години ще се включат в заниманията. Тази година класните стаи са 11. Техни ръководители са преподаватели и професионалисти в съответната област. Обстановката, в която живеем, наистина е дива, макар и в преносен смисъл. Конкретно ще научат как да си направят бивак в планината или до реката, как ако реката е предошла, ще могат да си направят подвижен мост, през който да преминат или брод, как да си пречистят вода, как да се ориентират и ред такива работи. Оцеляване в дивата природа е класна стая, която се прави за първи път, но интерес към нея не липсва. Освен знанията, които ще получат децата, те ще имат и практически занимания. Това, което ще правят децата, е да се запознаят с вида кукла, плоска кукла. Ще работим с такъв вид кукли и най-вероятно, поне се надявам от предложенията, които ще им предложа, ще работим върху българска приказка «Момче и вятър». В класната стая, водена от Деница Дончева, децата ще научат повече за играта с кукли и за сценичните принципи в актьорското майсторство. Да си останеш дете. Това е тънкостта. Да се заиграваш както се заиграват децата. Всичко останало е техника, която се учи, която се репетира, тренира, ако щете, така го наречете. Да се забавляваш, това е. Мирослав и Атана са участници в класна стая «Играем си на куклен театър». Миро е на 12 години и се включва за втора година. Миналата година ни учиха как да правим кукли, как да играем на сцената, да се отпуснем. Очаквам от тази година да ни научат на доста нови неща и да се научим да правим по-сложни неща. Много имах интерес към това и помолих майка ми да потърси нещо и тя намери, нали, точно тази стая и реших да се запиша. И ме приеха и сега съм тук. В края на церемонията, потвърдена вече традиция, беше издигнато и знамето на академията. Погледи към международните новини от 2 юли. Поройните дъждове в Румъния взеха 4 жертви. В Айдахо мъж нападна с нож и рани 9 души, а над 200 мигранти се удавиха в Средиземно море само за 3 дни. В Турция е издадена заповед за задържането на 68 военнослужащи, а в канадската провинция Алберта млада двойка стана за смях при опит да избяга от полицията. Следват подробностите. В
Четирима души са загинали, а няколко стотин са евакуирани заради проливните дъждове в Румъния. Две от жертвите са отнесени от прииждащите води, а трета, жена на 81 години, е останала затисната под покрива на къщата си, който се е срутил заради проливния дъжд. Министерството на вътрешните работи съобщи днес, че 760 души са били спасени или евакуирани от наводнените райони, а над 20 000 служители на службите за извънредни ситуации участват в спасителните операции. Властите заявиха, че 5 от националните пътища са наводнени, а железопътният трафик е прекъснат в Централна Румъния. Множество населени места са останали без електричество. 9 души са ранени в град Бойзи, щата Айдахо, след като 30-годишен мъж ги е нападнал с нож. Сред ранените има и 6 деца. Всички пострадали при нападението са имигранти, съобщава USA Today. Нападателят е задържан от местната полиция. Името му е Тими Кинър, чернокож, местен жител, който е живеел в същото общежитие, където са живеели и жертвите му. В петък, преди нападението, Кинър е бил помолен да напусне. Мотивите на нападателя, който се е нахвърлил върху празнуващи рожден ден на 3-годишно момиченце, не са ясни. Това е най-тежкият подобен инцидент в историята на град Бойзи. Над 200 мигранти са се удавили в Средиземно море за последните 3 дни. Общият брой на загиналите в морето от началото на годината е над 1000 души. Това съобщи Международната организация по миграция. В края на миналата седмица около 204 мигранти са загинали в морето край бреговете на Либия. При корабокрушение в петък са загинали 103, които се опитвали да се доберат до европейски бряг. Сред жертвите има и деца. Друг инцидент с кораб е станал в неделя, като броят на жертвите не се посочва. През последните 3 дни либийската брегова охрана е върнала в Либия над 1000 души, тръгнали с лодки към Европа. Главната прокуратура в Анкара издаде заповед за задържането на 68 военни от командването на сухопътните войски в рамките на продължаващото разследване на дейността на забранената в страната организация ФЕТО. Това съобщи телевизия NTV, цитирана от ТАСС. Арестите са започнали тази сутрин на територията на столицата, а също така и в други 18 провинции на страната. Сред заподозрените са 19 военнослужещи, а останалите временно не са на активна служба. Всички са офицери. Следствието е стигнало до заключението, че те са свързани с клетките на ФЕТО вътре в армията. Млада двойка стана за смях, след като направи опит да избяга от полицията, която се отзовава на сигнал за плащане с открадната кредитна карта в канадската провинция Алберта. На видеозаписи от бензиностанцията се вижда как пристигналите на място полицаи използват електрошок срещу мъжа, който се тръшва на пода. Междувременно приятелката му се опитва да се измъкне през склада, като се катери през тавана. И почти успява да се измъкне. Сгромолясва се върху стелажите, а полицаите, които не са заети да озаптяват полуголия и приятел, я задържат. Равносметката след ареста, изгубена риза на мъжа, изгубена обувка на жената, съборени лавици и продънен таван. Връщаме се отново у нас. ГРБОП и прокуратурата разбиха престъпна наркогрупа, подготвила убийства на магистрати и полицаи. В хода на разследването са задържани 10 души, а 4 все още се издирват от полицията. На специален брифинг ръководителят на спецпрокуратурата Иван Гешев и главният секретар на МВР Младен Маринов изнесоха данни за дейността на криминално проявените лица. Става въпрос за една организирана престъпна група, в която участват, може да се каже, емблематични лица за криминалния контингент в София, занимаващи се основно с разпространение на наркотични вещества и агресивно разширяване на дилърската си мрежа и на териториите, в които продават тези наркотични вещества. Тази група е съставила, може да се каже, списък с служители на МВР и на специализираната прокуратура, спрямо които са се планирали, според доказателства, с които разполагаме към момента, телесни повреди, включително и убийства. Заявявам, че няма да допуснем и ще вземем абсолютно всички мерки, които ни позволява закона, да защитим всеки един служител, всеки един магистрат, който, вършайки си съвестно и по закон работата, попада в такива списъци и срещу него се планират насилствени действия. Участници от 5 държави се включиха в международния фестивал Средновековен Търновград.
Битът, занаятите, изкуствата и воинските умения на България, Византия и Европа бяха демонстрирани в историческата крепост Царевец. Международният фестивал Средновековен Търновград се проведе за четвърти път. Организатори са Община Велико Търново, Регионален исторически музей и местния клон на Национално дружество Традиция. Този път той беше посветен на 800 години от интронизацията на цар Иван Асен II. Цяло посетителите могат да наблюдават средновековни занаяти, приложни изкуства, гранчарство, средновековна кухня и, разбира се, което е най-атрактивно винаги за зрителите, средновековните битки, въоръженията, снаряженията. Сред чуждестранните участници бяха две групи за жива история от Румъния, състав за средновековни и келтски мелодии от Харков, както и познатите от предишни издания смели и неуморни бойци от група Бели Орлови от Белград. Когато човек има хоби и влага в него цялото си време и сърце, тогава нещата се получават, така правим и ние. Целта на всички участници е да превърнат историята в жива, пресъздавайки събития от средните векове до най-малките детайли, включително стрелбите с лък, които по това време са били от голямо значение. Човек получава, когато пъне тетивата, когато я задържи, когато видиш стрелата как тръгва, как се гъни, как отива към целта, е неописуемо. Човек, който не го е изпитал, не мога да му го опиша. Фестивалът събра стотици зрители и любители на средновековните възстановки. Общо 16 медала, три от които златни, спечелиха русенските бадминтонисти на провелия се международен престижен турнир «Русенско лято». Надпреварата се проведе за 21-и път през уикенда в зала Дунав. В нея се включиха състезатели от България, Румъния и Македония. Шампион на турнира при 13-годишните стана Виктор Ангелов при единичното представене. На двойки той заедно с Илиан Атанасов също се представиха блестящо и завоюваха златните медали. Атанасов спечели и бронз на сингъл. Два бронзови медала спечелиха Мартин Веселинов при 11-годишните на единично и на двойки заедно с Калоян Великов. В същата възрастова група сестрите Кристина и Силвена Георгиеви спечелиха бронзови медали на двойки. При 13-годишните Алина Милкова и Милица Казанджиева завоюваха сребърни медали на двойки. В тази възрастова група при момчетата Симеон Райков и Борис Тодоров завършиха на трето място. Димитър Николов и Димитър Василев също завършиха с бронз. При най-големите участници в турнира Цветелина Матеева спечели бронз при единичното представене и на двойки, а момчетата Борис Велчев и Данаил Маринов завършиха трети на двойки. Чувствам как, нали, организаторите специално семейство Христови, които са основатели, учредители и на бадминтона в Русия, как полека-лека вече са, искат да се оттеглят, защото нямат много-много помощници в този турнир. Този турнир изисква много усилия, тъй като е за деца. Но нека да се направи всичко възможно да продължат в този дух, особено за 11-13 годишни, които са бъдещето на този спорт навсякъде по света. И особено в България, пък ние, които празнувахме 50 годишен юбилей, искаме да продължим традициите напред. Затова аз благодаря на специално на клуба в Русе, че успява да поддържа този турнир и не го забравя. И ние от Балканската асоциация ще гледам да помагам да пращаме повече играчи от Балканите. Освен председателя на Балканската федерация по бадминтон, в Русе бяха и президентите на Македонската и Румънската федерации. Те връчиха медалите и купите на победителите. С това късната ни емисия завършва. Още новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. Разделяме се с пожелание за спокойна нощ.